Здравей, зрители на Боксинето, аз съм Шарки и е време за епизод номер 3 от нашата кариера с Атлетико Мадрид. Него започваме по-сериозните двубои от Ла Лига, първият от който е с Севиля, във втория пък е с Барселона. Да видим как се справим в първенството, също така откриваме и кампанията за постигане на невъзможното, именно да спечелим Шампионската лига, но нека първо се насочим към първият двубой от епизода, това е гостуване на Рамон Санчес Пискуан на Севиля. Където повеждаме в 23-та минута след много добро статично положение, тренирано в тренировките на отбора, просто няма как толкова добре ниче да се получи. Центриране на Коке, свалено с глава от Сау, изстрел на Тиаго, вратар естествено спасява, защото защо не, защо да не спаси това? И добавка на грешника от предните два епизода, Хосе Мария Хименес. Това беше единствения гол в двубоя, с който осигуряваме втора поредна минимална победа за шампионат с 1-0. И още нападателите не са реализирани нито един гол, което е интересно. Въобще те смятат ли да вкарват? Ще видим в бъдеще. Имахме много положения, но за жалост техния вратар се намеси много качествено. Почти навсякъде, може да го кажем. Яспер Силесен беше на много високо ниво. Е тук само висна при този изстрел с глава на Тиаго. След това се намеси много добре срещу Гризман. Впоследствие те имаха много добро положение. Когато Витоло удари гредата 3 минути след като ние вече бяхме отбелязали, много хубав изстрел, но не влезе, за радост. Продължаваха неговите много качествени намеси. Тук виждате Анхел Корея сам срещу вратаря и отново Силесен спасява. Въобще нямаше как да бъде преодолян. По едно време Кейс Палмър намери отново Анхел Корея, който пропиля трето изгодно положение за него. Тоест, Силесен не можа да се намеси, затова гредата беше на помощ. Дойде 74-та минута, когато Джаксън Мартинес мина на слалом между играчите на Севиля, но изстрела му не намери очертанията на вратата. Пък и да беше намерил очертанията на вратата, там беше Силесен. Така че нямаше много какво да се направи. И разбира се, завършваме с още едно прекрасно положение. Отборна игра в халфовата линия и извеждаш пас от Тиаго към Оливър Торес и отново Силесен спасява. Интересното за отбелязване е, че виждате имаме 12 удара 7 във вратата. Играч на мача отиде при кой? Яспер Силесен. 8,8 рейтинг с 8 спасявания. Трите точки обаче отидоха при нас. Последва последния ден от трансферния прозорец, който ние нищо не правихме. Може да видите, може да спрете на пауза и да видите, че сме изхабили 3,8 милиона и сме спечели 22 милиона, което е изгодно, солидно. В смисъл, имайки предвид, че какъв отбор имаме, и да сме напечалва от трансферния прозорец, просто си е много добре. Идва време вече за дербито с Барселона. Дерби, което много рано се случва в сезона. Едва трети кръг сме. Но няма значение. Явно за един човек, който тук се разбива в рекламното пано. Фернандо Торес. Човека, който е кошмара на Барселона, вкарайки в истинския живот. Мисля, че 9 гола в 12 мача срещу каталунците. Тук ако добавим и това попадение срещу тях на FIFA, вече са 10 в 13. Еволата на Ел Ниньо. Отборна атака, отново вратаря на другия отбор беше на много високо ниво, спаси първоначалната опасност от изстрела на Тиаго Мендеш, но Фернандо Торес беше на правилното място в правилния момент. И вече сме в последните минути на двубоя, когато Тер Штеген изстрелва топката напред. Суарес се окрутява, но вече е твърде късно, защото продължението изтече. И главният съдия еди кой си свири последния съдийски сигнал. Взехме три важни точки и от... Ще да кажа Камп Ноу, но де-факто този матч се игра на Висенте Калдерон. Този матч беше много по-завързан от този с Севиля, защото и двата отбора имаха горе-долу еднакъв брой положения. Последните 2-3 минути, когато те тръгнаха да играят много атакуващо, ние успяхме да ги натиснем и можехме да направим победата си още по-убедителна. Не можахме, но крайна сметка вадим са трите точки, които взехме. Играш на матч отива отново при вратар, този случай е нашия вратар, Ян Облак. Но виждате и Тер Штеген направи солиден матч, 5 спасяване, Облак са 6. Поредната тренировъчна сесия за нашите, между другото имаше около 5-6 за този епизод, така че просто показвам някаква рандом. За запълване на времето, разбирате, няма какво друго да правим. И показваме рандом сесии. И ето вече започваме кампанията в Шампионската лига. Целта ни този сезон, поне според мен, макар че първенството много добре започнахме, е да вземем Шампионската лига, защото и жребия в момента е много благосклонен, там както е направен на random.org в началото на сезона, де ти ги сортира по различни категории и така нататък. Виждате с каква странна формация ще излезем между другото срещу Ингълщад.
И имаме в момента много леки противници навсякъде. Просто трябва. Ако днес този сезон, не знам дали ще имаме шанс въобще в този период, може да спечелим шампионската. Този матч беше много специален за Кейси Палмър, който в 16-та минута реализира първото си попадение с екипа на Дюшекчиите. След, мога да кажа, хубава замислена атака, но много късмет. Защото подаването на Лусиано Пието трябваше просто да намери Палмър още в начало. И той тогава пак ще да се кара, но тук трябваше да минем през три рикошета, за да му е топката да се озове към Кейси, който да мушне под плонжа на вратаря на Ингълщад, за да открие резултата. Три минути по-късно обаче Ингълщад с първата си сериозна атака, може би с първата си като цяла атака, успяха да преодолеят Лука Ернандес и Гиерми Сикейра. Пуснаха тяхното крило, пусна успорено центриране, което не знам защо така тръгна да се намесва резервния ни вратар. Между другото в този матч излязохме с всичките си резерви, нямаше нито един титуляр, така че до някъде мога да разбера защо не бяхме много навини. За жалост не успяхме да открием кампанията за Шампионска лига с победа, но не загубихме, което е важно. Между другото този резервен вратар направи много стабилен матч. Виждате, всъщност и няма никакви положения. Направи много стабилен матч, момчето, защото виждате, Инголщад де-факто на доминираха. Имаха много повече положения от нас. Спаси 6 пъти Кантеро. Явно това беше достатъчно, за да видим трети път в този епизод, в който вратар става играч на матч. Дали щяха да направят 4 от 4? Тук сега ще видим. Последният матч от епизода е гостуване на Ейбар. Ако вземем и тук победа с един гол разлика, просто признавам, че по тактика го докараме до Мориньо и до Симеоне. Само те могат толкова победа да направят с един гол разлика. Задачата обаче ще да стане много по-трудно, защото в 15-та минута и пар открих резултата. След феноменален изстрел, мога да кажа. Просто Ян Облак нямаше какво да направи. И това е първият гол, който Облак допуска в шампионата в четвъртия матч. С което Облак дава страхотна заявка за златната ръкавица. Макар че още е твърде рано в шампионата, за да се казва кой ще се бори за дадена индивидуална награда като златната ръкавица. Пичичи или как там се казваше за най-добър голмайстор и... Абе, разбрахте ма. Важното е обаче не дали Опва ще запази Сахалежа, а дали ще се върне в матча, което го сторваме още в 30-та минута. Кейси Палмър докосва топката, подаването му не сполучи. След това обаче грешка на един от защитците на Ейбар, който изчисти топката право на неговия ляв крак. Той се нагласи на десне, защото не е левак, че да бие с левия. И не спасяем изстрел в десния ъгъл на вратаря. Кейси явно ще отсрамва нападателите, които за сега само Фернандо Торес е вкарал гол от тях, докато Вието, Корея, Мартинес и Гризман, те явно не искат да вкарват. Явно и до края на матча не искаха да вкарват, защото трябваше друг халф, Саул Мигес, да отсрамва нападението на отбора и да реализира, за да може да осъществим пълен обрат, центриране на Коке в статично положение. Саул се извиси над всички и стреля с глава в долния ляв ъгъл на вратаря. Не спасяемо положение просто, с което се гарантираме още 3 точки. И така запазваме перфектен актив. 4 мача, 4 победи, 12 точки. Какво повече да иска човек в началото на сезона? Естествено може и победа в Шампионската лига, но сега не съм толкова претенциозен. И 4 победи в шампионата е хубаво начало. Последните минути натиснахме и търсихме по-убедителен успех, както винаги обаче не успяхме да го постигнем, така че се задоволим само с победа с един гол сега. Както казах вече няколко пъти в този епизод, важно е да вземем трите точки. След скол гол си бил, не е важно. Нямаше ми наистина много положение, тук имаше едно интересно за Фернандо Торес, след като тя го намери спасяване на техния вратар Иро Раета. След това Коке удари гредата, между другото, преди края на първото време, където можеше Торес да запише асистенция към името си, но разбира се, нямахме късмет там. И като цяло това бяха, нямаше много положение в този двубой. Кой взе играч на матча? За първи път този епизод няма да е вратар. Кейси Палмър заслужи, според мен, да се нарече играч на матча в този двубой. С което завършваме този епизод. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао, до другия път.